Значи едно е министъра на образованието да назначи финансови директори на всеки един университет. Хора, които са извън университета, примерно от ГЕРБ, взимат и ги слагат там. Друго е да има изисквания за качествата на човека, който управлява финансите на университета, за отчетността, за начин на неговото избиране и начин на неговото освобождаване. Това е допустимо. Дебат с тази посока може да има. Но казвам ви директно, министър Сергей Игнатов, Бойко Борисов или партия ГЕРБ да сложат хора, които да управляват финансите на университетите, означава да се отнеме тяхната автономия. Това е все едно, би било същото, ако Симеон Дянков сложи свои хора във всяка една община да управляват финансите. Би било същото. Или пък, ако се реши, че медиите са, понеже са с обществена роля, да сложи във всяка една медия някой, който да управлява финансите. Би било горе-долу същото. Понеже министър Игнатов е част от тази академична общност, ние очакваме той наистина да направи тази крачка, което е добре за българското висше образование. С това спестяваме на ГЕРБ новия много тежък скандал. Ако се откажат от тази идея сега, няма да пострадат публично от стачки, които има вероятно, протести, сериозно обществено напрежение. Това е грешка, която се поставима с много глупавата реформа, която предлагаха в БАН. Ако просто сега се откажат, ще бъдат спестени много емоции и скандали. Благодаря за вниманието.